Ами, може би в момента, в който технически се научих да пиша, така че вероятно било около 6-7 години и започнах да си измислям някакви кратки историйки, приказки. Когато съм била в училище и съм имала някакви такива опити, но те са си останали опити, в смисъл да ги е чел човек и половина. Имах един учител по литература в гимназията, който веднъж ми каза: ние ще правим сборник с ученическо творчество и аз съм сигурен, че ти си писала поезия. Аз въобще не бях писала поезия, но толкова ми стана съвестно, че написах 3 стихотворения, те избраха 2. И да, и участвала съм с някакви по-скоро есеистични неща в тези ученически сборници на нашето училище в Горна Оряховица. И всъщност започнах да пиша фикция, проза на 29 години. Чак. Also very young, when I was a little child, I wrote stories and poems. I started writing very young. My mother was a high school English teacher, and so I would tell stories to her and she would write them down, and then we would revise together, starting maybe when I was 7 years old or something. And I kept writing sort of my whole life. So. Аз започнах да пиша като много малка. Може би съм била на 10 години. И първото нещо, си спомням, което написах, първото нещо, което съм написала, беше една фентази история. И си спомням, че си бях измислила език, на който героите ми говореха. Те говореха на български, само че всички думи ги пишеха наобратно. Не е много оригинално, но тогава така ми се струваше. I started writing in earnest when I was in high school, and I started writing movie reviews for my high school newspaper. And I loved writing reviews, but I realized after a while that I actually wanted to write my own stuff. So I went from movie reviews to columns or short pieces to short stories. And I remember the moment I thought I really should be a writer was when I cared more about criticism of my writing than anything else. That I could take criticism about me as a person, about other things that I was doing in my life, but when people criticized my writing, I felt very uncomfortable. And I think it was a good thing because it meant that I cared about my writing, that was the thing that I cared most about. Probably in 4th grade, I wrote this story called The 100-Headed Monster, but then had to draw on every page the 100 heads, and so that was kind of hard. And then just kept writing from then on and on. Започнах да пиша във 2-ри клас, но написах само 1 или 2 стихотворения, при което на 15 започнах да пиша по-сериозно и публикувам. Започнах да пиша доста по-късно, като студент в университета. Мисля, че първите си творчески опити направих на 23.